Какво се случва? Втората вълна на изкуствения интелект е една приказка с много щастливи финали. Така беше озаглавен семинарът в Нов български университет, който проведе Добромир Динев, главен асистент в департамент информатика. Сега той е в нашото студио. Добър ден! Здравейте, привет на вас и на вашите слушатели. Изрично слагате акцент върху положителните страни, щастливите финали. Оправдан ли е този оптимизъм? Истината е, че този семинар има и втора част, който е посветен изцяло на нещастливите финали. На мрачната страна. Всяка една технология има позитив и негатив, който с времето се развива по някакъв начин. Изключително много зависи от нас, ние как разбираме самата технология, как ние самите пожелаваме да продължим с самата технология и тогава съответно завършваме в един от щастливите или нещастните, но по-често, ако трябва да бъдем честни, завършваме някъде по средата от